Здравейте хора, моето име е Емил и днес ще ревюваме тази екшън фигура, където ние направихме. Това е екшън фигура Ендос. Робот с броня е. Този титаниум е много добре. Така, този екшън фигура има повече движение, но всеки път това му се разваля. О, да. Така, преди да мръднем към нещата, нека да... Мамко, ще ми събуди се детето! Така. Така, детайлите имат само от тук. Така, нека видим движането. Нагоре и надолу на главата. Движане на устата, най-последен робот, където има уста. Ръката движи се на 360. Ръката може да мръда аут. Ръцете мръдат. Така, 0, 2, 3. 3 пръсти мръдане. Опа. Опа, това се щупва. Да. Кръка движи. И колената движат много добре. И може да направи спагат. Така, движението е не зле. Беше много самотен. Тръгна се и заглушен. Но бисиклетка ми ще да разкаже по-добре, защото всяка книжи да го опиши. Не. Само да съм взела, просто се прибера от тях. Тоест това. Да, беше. Сега може да направи всякаква поза. Аз му давам стомата, за мен е добре, и главата се маха. Добре, давам му 100 на 100, сайска 50. Много е дълъг, около 10 см, защото много е добре. Добре, благодаря да гледахте това видео. И сега...